Добро утро! За мен е чест и удоволствие да съм тук. За мен това е едно по-различно мероприятие от тези, които обикновено посещавам. Обикновено тях имам само програмисти. И нали, тия събития не са много качествени, а тук ще си говорим за качество. Съм направил специално за вас една качествена промяна в моята презентация. Аз, за разлика от другите хора, доста пъти съм бил тук. Винаги използвам черни слайдове с бял текст и винаги организаторите на OpenFest ми казват: абе, Божидаре, ти не запомни ли, че нищо не се вижда на твоите слайдове? Но тази година, този път, бели слайдове, черен текст. Специално за вас. Аз съм една идея по-притеснен, отколкото обикновено съм, защото, нали, както казах, всички тук сте експерти по качеството. Аз знам, че моята презентация не е много качествена, но вие ще ми простите. И в тази връзка, вероятно, трябва да кажа и нещо за себе си, понеже не съм съвсем от съсловието, от мафията, или както там се наричате, семейството. Кой е този човек? Това не е Делян Пеевски. Това е Божидар. Интересен факт. Приятелите ме наричат Бък и в началото, като викахте, за момент си помислих, че някой се е сетил да скандира името ми, за да се амбицирам да излезя, но очевидно не било така. Какво да ви разкажа за себе си? Повечето хора мислят за мен като за някакъв програмист или за някакъв project manager. Аз обичам да мисля за себе си като за писател, основно. След това като за оратор и най-накрая като за един философ. Надявам се, че не съм дървен философ, но един Господ знае. Все още не съм написал нито един бестселър роман, но съм написал доста статии в един-два блога. Пиша някакви интересни работи на едно-две места из социалната сфера. И съм написал страшно много код по един тон проекти. Някой би казал, че това е основната част от творчеството ми. Напоследък специализирам в писането на имейли. Мога да гарантирам, че никой тук не може да напише повече имейли на ден от мен. Особено с толкова безсмислено съдържание като моите. За това си трябва талант, уважаема публика. Освен това, аз имам удоволствието да съм част от екипа на TopTal, един от спонсорите на днешното събитие и една от по-малкото фирми в света, които като казва, че наистина се грижи за качеството, го мисля. Може би за това презентацията ми не е толкова добра, колкото на другите хора, тъй като имах много работа да свърша и между другото направих презентация. Сега всички тия неща, които ви казах, може да ги намерите без никакви проблеми в интернет за мен. Аз обаче обичам преди да започна да говоря нещо, да стана една идея по-близък с публиката и затова ще ви кажа някои неща за мен, които много малко хора знаят. Номер едно. Аз много обичам мечки. Малки мечки, големи мечки, бели мечки, черни мечки, кафеви мечки, азиатски мечки, всякакви мечки. Много обичам мечки, плюшени мечки. Освен това, съм най-големия фен в България на този сериал, който не се вижда тук е много-много. Това е Arrow, сериал считан за изключително дълнопробен и така тъп, но аз съм фен и не ме е срам да го призная. Имам слабост към замъци, снимам се около всеки, който видя. Ето ме около един барбикан, ето ме около втори барбикан и абсолютно нищо не се вижда. Моля някой да затъмни малко осветлението. Но това, заради което бях поканен да поговоря днес пред вас, е факта, че аз съм професионалист. Аз съм перфекционист и професионалист. Професионален перфекционист, може би. Аз съм обсебен от детайлите в всичко, което правя, което, когато трябва да правиш качествени продукти, не е крайно безполезно качество. Например, като отворих сайта на конференцията, веднага забелязах следните неща. Тия две момчета, нали, са изключително красиви, вероятно са от Велико Търново, може би от ПМГ Васил Друмев. Следващото нещо, което забелязах, е тук пише, че Божидар Бацов е експерт в областта на C++. Обаче всеки знае, че C++ е супер сложен език
И никой освен неговия автор всъщност не е експерт там. Значи този човек е долен лъжец и не трябва да вярвате на нищо, което той ви казва. Освен това, забелязах, че тук има един знак плюс, който няма никаква работа в описанието. И тук някъде реших да спра да слагам стрелкички по този слайд, за да не изложа много добрите организатори на конференцията, които са свършили страхотна работа. Но очевидно не са прочели много внимателно съдържанието на хоумпейджа си. Какво е най-важно за мен, когато работя по разни IT продукти? Защото, нали, предполагам, че никой от вас тук не работи като Quality Assurance в BMW и не проверява качеството на ръчните спирачки, климатиците и така нататък. За мен е много важно в началото да имаме абсолютно пълно разбиране на това какво трябва да правим, какви проблеми решава, т.е. трябва ни перфектната спецификация. Някакви хора почват да работят по проект без да имат никаква идея какво точно правят, те са идиоти. За мен е много важно да реша техническите проблеми, използвайки правилните инструменти за тях. Някакви хора знаят 2-3 инструмента, използват ги за всичко, те са идиоти. За мен е много важно да работя с правилния екип, който да реши съответния проблем. Защо? Защото колкото е добър да съм аз, колкото е добри да са още 2-3 души в организацията, ако всички не сме на ниво, ако всички не сме класа, ако нямаме правилните качества, нещата няма да се получат. За решаването на големи успехи, за преборването с сериозни предизвикателства и начинания, трябва отборна работа, трябва екип от хора, които са на една страница и накрая това е рецепта за перфектния продукт. Сега много хора казват, че това е просто някаква абсолютизация, че това са празни приказки и е непостижимо наистина. Може би. Но аз съм го постигал, така че подозирам, че не говоря абсолютни глупости. Аз искрено вярвам, че nil satis nisi optimum и при решите, нали, той е какво тръгнем и говори на латински. Аз не знам латински, но съм голям фен на английската висша лига и забележете мотото на този отбор. Nil satis, nisi optimum. Наистина, ако почнем да се задоволяваме с по-малко от най-доброто, нещо е фундаментално сбъркано в живота ни, в целите ни. Но това е мое лично мнение. За мен перфектен означава качествен и качествен означава перфектен. И в моята лекция днес ще застъпя много неща, които са по-скоро общи, тъй като знам, че имаме други лектори, които ще влезят в по-конкретните специфики на това как да си вършим по-добре работата, но искам да се замислим малко за корените на това какво е качество, за какво се борим и какво е значението на QA инженерите във всяка добра организация. Що е това качество? Това е дума, която използваме всеки ден, всеки от нас си мисли, че я разбира, всеки има някакво негово виждане за понятието, за термина, но аз знам, че единственият начин да разберем какво значи нещо наистина е да се консултираме с ето тази дебела червена книга. Някой познава ли я? Не се вижда много какво пише. Снимката е некачествена, осветлението не е оптимално, но това е българският тълковен речник. И ако отгърнете на една страница в българския тълковен речник, която щях да ви кажа, но току-що забравих, ще видите там, че думата качество има две значения. Първо значение – свойство, признак, който отделя една същност от друга. Примери за тази употреба са качество на характера, качество на водата, в язовира и така нататък. Сега, това, което правим като QA инженери, смея да се сложа в тази категория, защото на някакво ниво и аз съм QA инженер, както ще видите малко по-нататък. Това очевидно не е значението, което ние влагаме в нашата работа. Второто значение обаче ми звучи така по-перспективно. Степен на съответствие на предмета на това, което трябва да бъде. Обувките с високо качество, качество на телевизор, качество на сирене и така нататък. Нека да наблегнем конкретно на това.
Общо взето изглежда, че като си говорим за качество и за постигане на качество, си говорим за високо качество. И осигуряването на качество всъщност е осигуряване на високо качество. Така, звучи разумно. И тук е момента да помислим пък защо това е важно. И аз ще ви разкажа една история. Това е историята за Мартин. Според вас, какъв е Мартин? Какво работи той? Още опити. Чувам ли предположения? Мартин е моя фризьор във Велико Търново. През годините съм бил при много фризьори, фризьорки и хора, които са се представили за такива, но всъщност за нищо не стават. Като цяло съм забелязал следните неща. Докато те постригват, обикновено ти разказват цялата си житейска история като средностатистическия софийски таксиджия. Това не е нещо, което ми е приятно. Обикновено си записвам час, отивам и чакам още 1-2 часа, за да дойде моя час, като в средностатистическа държавна болница. Давам някакви подробни инструкции за прическата ми, постригват ме както си знаят. Често режат ушите ми, други части от главата ми и така, често след постригване ме е срам да се покажа 1-2-3 месеца. Такива неща случват, факт. Но Мартин е различен тип фризьор. При Мартин нещата се случват както би трябвало да се случват. Обаждаш му се, записваш час, отиваш там, няма никой друг. Перфектно. Мартин вади 10 различни ножици, половин един час прави какви ли не неща, струва ти се, че косата ти въобще не се променя, но той реже. Нещата почва да изгледат все по-добре и по-добре. Накрая той вади един олдскул браснач и почва да прави някакви финални аджастменти на косата ти с него. Това е доста притеснително, трябва да ви кажа, но има ефект. След това Мартин тръгва да ти мие косата, слага ти пяна, гел, пудра на врата. Човека се старае. Мен въобще не ме се занимава с такива неща, но виждам, че той иска на мен да ми е добре. Мартин взема най-много пари от всички фризьори в Велико Търново, обаче пред неговия така, офис ситуацията е нещо подобно. Хората се избиват да са при Мартин. Повечето фризьори имат ето такъв офис. Защо? Защото на тях не им пука за качеството. Те просто правят някаква работа, искат да вземат някакви пари. Това, което работи за фризьорите, работи във всеки един бизнес. Нали? Защо искате да си купите BMW, а не Golf? Защото BMW излъчва качество. Защо искате да си купите MacBook, а не правец Reborn, или както там се казва в момента? Защото едното нещо е правено с любов, а другото е правено за наивници, които си мислят, че китайски ноунейм лаптоп с легендарното лого на правец е наистина правец. И това ни вкарва в темата, за която сме събрали тук, цената на качеството. Очевидно е, че високото качество може да ни донесе клиенти, ниското качество може да ни загуби клиенти, но като работим по софтуерните продукти, рядко си мислим за тия неща. Ние основно си мислим за това каква е цената за оправяне на проблеми в един проект. Вадят се разни такива графики, които казват, че нали, най-ефтино е да оправяш проблемите в development, после в unit testing, после в QA testing и е супер скъпо да ги оправяш production. Това е горе-долу така. Някои по-съобразителни хора биха казали, че е още по-добре да оправиш проблемите на ниво спецификация, защото ако не си разбрал какъв проблем решаваш, нали, очевидно ще загубиш доста време после. И тези графики изглеждат смислени. Много хора казват, така е. Аз обаче казвам, what the fuck? Това са пълни глупости. Значи, осигуряването на високо качество е колективна работа. И ако показваш отделни стъпки, спецификация, разработка, unit testing, QA testing,
нещо е фундаментално сбъркано в твоята организация. В добрите, в ефективните организации, първите 4 стъпки се правят заедно. Да не говоря, че нали, добрите програмисти никога не пишат тестовете на страна от кода, който са написали. Това е леко в графата безумно. Но важно е преди една спецификация да бъде запратена за разработка, хората, които ще работят по реализацията и да бъдат поканени на дискусия с бизнес аналистите, с продукт оунерите, защото тези хора също разбират продукта, по който работят, или поне би трябвало да го разбират, ако са истински професионалисти. Важно е да няма противопоставяне между QA-тимове и development-тимове, да няма разделение на наши и на ваши, защото ние се борим за едно и също нещо накрая. Ние се борим за това да доставим качествен продукт, който решава проблемите на нашите клиенти и да направим някой лев в процеса. Да си кажем нещата както са. Аз искрено вярвам, че трябва да имаме тимове, които са кросфункционални, че един тим трябва да се състои от бизнес аналисти, от програмисти и от QA инженери, и те трябва да работят заедно всяка стъпка в процеса. Работил съм в много фирми, работил съм по всеки възможен начин и мога да ви гарантирам, че това е най-ефективният начин да се върши работа. Освен това, искам да ви кажа, че това, което повечето хора наричат quality assurance, е просто тестинг. И тестинга е само един от многото аспекти на широката дисциплина, която е осигуряването на качеството. Другите аспекти, които според мен са по-важни, очевидно трябва да направим заедно качествена спецификация, някой трябва да осигури нейното качество. Трябва да напишем качествен код, който е лесен за поддържане, лесен за разбиране, лесен за разширяване. Трябва да имаме някаква добра документация за хората, които работят по продукта и за хората, които използват продукта. Трябва да имаме ефективен работен процес. В последните години супер много се говори за силата на Agile процесите, Agile методологиите. Всяка втора фирма в София знам, че прави Scrum и знам, че почти нито една от тях всъщност не разбира Scrum процеса. Те са чули някакъв buzzword, прочели са 10 страници интрото на една книга и всички станаха Scrum мастери. Нещо като Scrum не е Scrum. Нещо като Extreme Programming не е Extreme Programming. Нещо като Kanban не е Kanban. Някой трябва да следи тези неща да се правят като хората. Кой по-добър от QA инженера? И разбира се, трябва накрая да изтестваме нещата. Това е факт, но осигуряването на качеството на продукта не е просто тестване. Има много-много аспекти. И другото нещо, което хората така рядко коментират, е, че да достигнеш просто високо качество на нещо не е достатъчно. Качеството трябва да се поддържа. И тук ще ви разкажа още една история, която не е много забавна, но е леко тъжна. Някои от вас може би са чували за теорията на счупения прозорец, измислена от едни американски изследователи на човешкото поведение. Според тази теория, ако имаме една симпатична сграда в идеално състояние, някой счупи един нейн прозорец и този прозорец не бъде ремонтиран веднага, след известно време вандали могат да решат да счупят още прозорци. Ако те не бъдат ремонтирани, вандалите ще потрошат цялата сграда, ще я обрисуват в графити, по някои време бездомници ще почнат да спят по коридорите на сградата и накрая ще стигнем до това състояние. Тази теория е доказана емпирично с кола, оставена на един паркинг в Mountain View в Калифорния, място, където вандалите не са чак толкова много, но когато една кола била оставена с вдигнат отворен капак няколко седмици, след това имало семейство просяци в нея. Очевидно е, че лошите практики са заразни, както тези неща се случват с градите, изчупените прозорци и колите, това се случва и с софтуерните проекти. Ако си кажеш, ще направя един компромис днес тук, ще го оставя за утре и не го направиш,
Впоследствие си пребан. Извинете ме за употребата на вулгарни думи, но така, като съм афектиран, съм вулгарен. Ако не напишеш някакви тестове, като им е времето, предсакваш проекта. Ако вземеш някакви кратки пътища днес, ще трябва да вървиш по обиколен път утре. Трябва да мислим за качеството и трябва да мислим за качеството постоянно. В ерата на стартапите често се проповядва следната теория за разработка на продукт. Аре сега ще направим нещо на 2-3, да намалим time to market на продукта и после ще го оправим като стане хит. Обаче този продукт няма да стане хит, защото никога не получаваш втори шанс да направиш първо впечатление. Това е факт. MVP не значи продукт, който е буклук и minimal viable product. Това не значи продукт, който е буклук и нищо в него не работи. Това значи продукт, който има минималния набор функционалност, за да е полезен, но този набор функционалност всъщност е качествен. И тук е хубаво да си поговорим за природата на хората, които трябва да осигурят качеството, за което говоря. Изключително тъжен факт е, особено в нашата държава, че за повечето хора QA инженер означава ето това. Тъжен факт. Аз знам, че QA инженерите не са маймуни с мишки и клавиатури. Надявам се, че и вие го знаете. Иначе вероятно имаме някакъв проблем. Аз знам, че QA инженерите не са някакъв ефтин служител, който сме взели във фирмата, просто защото няма пари за програмисти. QA инженерите трябва да са от топ класа. Ти не можеш да очакваш от някой да управлява бъдещето на твоя продукт, да го държи в своите ръце, ако той не знае какво прави. Преди години си бях говорил с CTO-то на една голяма фирма и той ми каза: в нашата фирма всички най-добри хора ги правим QA инженери. И аз бях: what the fuck? Защо така? И той ми казва: значи трябва ми човек, който да ми каже, когато програмистите пишат глупости. Трябва ми човек, който да каже, когато бизнес анализаторите пишат глупости. Трябва ми човек, който да каже, скръм мастърът и не е мастър. Трябва ми човек, който решава проблеми. В тази връзка добрите QA инженери имат много задълбочени познания в бизнес домейна, в който те работят. Ако разработвате продукти за стоковата борса, вие сте компетентен трейдър. Ако разработвате продукт, който би позволил на потребителите лесно да създават уебсайтове, вие сте добър дизайнер. Ако разработвате система за домашно производство на бира, вие сте експерт пивовар. Ако сте търновски алкохолик, имате познания в производството на сливова ракия. Но важно е, че вие разбирате бизнес домейна, за да го направите качествен, за да направите качествен продукт на края. Както казах, работният процес в организацията е важен и аз знам, вярвам и искам QA инженерите да бдят над него като ястреб над младо пиле. Значи те трябва да хващат всякакви проблеми с работния процес, да коригират курса на екипа. Програмистите имат навика да пропускат разни практики, които не им изнасят. Примерно, аре сега ще пропуснем това code review, аре сега ще пропуснем този refinement meeting и ще пропуснем срещата с този product owner. Тези неща не свършват добре. Аз съм забелязал в практиката, че най-добрите scrum мастери, agile coach-ове и practitioner-и на всякакви agile методологии са били QA инженерите в екип, в съответните екипи. Това е факт. Не знам дали имате такива наблюдения, знам, че тая практика не е супер популярна в България, но аз искам да я популяризирам. Добрите QA инженери са хора, които са практични. Те знаят, че каквито и таланти да имат, човешките им лимитации им пречат да са ефективни, затова те автоматизират абсолютно всичко, дещо могат. Ако трябва да изтестваш един уебсайт в 10 браузера, очевидно е, че не е много практично да отвориш 10 браузера и да почнеш на ръка да цъкаш един и същи workflow.
по-добре е да извадиш поне един селениум, да понабиеш малко скриптове там, да използваш тул, който генерира скриншоти, прави дивове между картинките, техники, които по принцип в България са ни малко чужди, но са изключително ефективни и искам да бъдат популяризирани. Разбира се, добрия Q-инженер знае кога да не тества автоматизирано. Някои неща са трудни за автоматизация, понякога не е практично нещо, ако няма да се ползва много, да се инвестират ресурси там, но все пак добрите инженери наблягат върху автоматизацията и използват ръчното тестване само в крайни случаи. И което за мен е най-най-важно, това са хора, които се опитват да установят, да създадат, да наложат култура на качество, която се просмуква в основите на всяка организация. За какво говоря? Значи, ако имате физически офис, QA инженерите се карат на хората, които не си мият чиниите. Всеки детайл е важен за тях. Не си на време за митинг, бой. Не си е свършил това на време, бой. Насила хубост става. Факт. И така, като съберем всички тези качества на добрите QA инженери, аз виждам картина на хора, които са супер готини, супер ключови, супер важни, хора, които не трябва да бъдат подценявани и да бъдат третирани като втора ръка, служители на компания, организация и така нататък. Знам, че много организации, конкретно в нашата любима държава, обаче ви подценяват, не дейте да го правите, развивайте се и аз ще ви дам няколко идеи за това. Очевидно, ако нямате добри познания в бизнес домейна на продукта, който работите, съберете ги. Купете си 2-3 книги, изкарайте някой курс. Това е трамплин нагоре в вашата кариера. Ако не сте запознати с автоматизацията, почнете днес. Научете малко за Selenium, за Water, за Capybara, за Cucumber. Тези знания ще са ви безкрайно полезни. Те ще ви направят по-полезни за организацията и по-маркетабъл на пазара в бъдеще. Научете повече за Agile методологиите и се опитайте да контролирате, да помагате на процеса в вашата организация. Ако не го следвате, или напуснете работата си и отидете в някоя по-нормална, или се опитайте да го вкарате, да го интегрирате. Борете се за интегрирани тимове, не на сегрегацията в софтуерните компании. Както казах, не трябва да има програмисти, QA, наши, ваши. Трябва да има екипи от хора, които се уважават, ценят се и се помагат. Това е изключително важно. Долу сегрегацията. И най-важните ми съвети за вас. Създайте рок-група. Станете известни с музиката си и бъдете рок-стар QA инженери. В заключение ще ви разкажа още една история. Може би повечето от вас знаят, че компанията Levi's преди много-много години създава първите дънки на света. Повечето от вас обаче вероятно не знаят, че тези дънки се казват Levi's 501 и се произвеждат почти без никакви промени 130 години. На гърба на всеки Levi's 501 пише Quality never goes out of style. И това е факт. Качеството е основата, върху която се гради успеха и вие като QA инженери сте строители на успеха. За мен беше чест да бъда тук. Така. Имаме малко време за въпроси и за малко маркетинг, тъй като работя в компания, в която нямаме маркетинг, имаме само инженери. За разлика от другите колеги-спонсори, нищо не успях да свърша по темата за това. И ние наемаме, в случай, че се чурите. И ви гарантирам, че сме безкрайно готини, защото дори VP of Engineering в нашата компания е инженер. Това се случва рядко. Та,
Това е всичко. Въпроси, моля, колкото има, ще отговоря. Имаме цели 5 минути. Това е малко страничен от темата, ама къде е фризьорското ателие на Марто в Търново? До старата баня. Thank you.